Сега, сменяме темата рязко и ви съобщих, че ще видим какво е положението в Кюстендилско, защото проливен дъжд с грамотевици и градушка удариха Кюстендилско преди полунощ вчера. Ледените зърна са били с големината на лешник, показват снимки в социалните мрежи. Хората в областта описват валежа като интензивен, с мощни пориви на вятъра. Регионът е производител на череши, знаете, а в края на май плодовете са почти озрели. Там, където бурята е преминала с градушки, реколтата е понесла щети. И още, колко сериозно НАП ще се намеси в черешовата кампания, този въпрос с голямо притеснение си задават черешови производители от Кюстендилско. Те се опасяват, че нови изисквания при документацията може да направи процеса с брането и продажбата невъзможен. Повече обаче сега ще ни разкаже Антон Чавдаров. Тони, ще ми се обаче преди да стигнем до НАП и до всички тревоги на производителите, първо да ни кажеш какво се случва на практика с реколтата след вчерашните проливни валежи и градушка, за която научихме и информирахме току-що нашите зрители. Здравей! Здравейте, добро утро. Ами да, това е което най-много вълнува в момента. Хората, производителите в Кюстендил, доколко градушката от снощи е ощетила реколтата. И при нас има един от производителите, многото в Кюстендил, Мартин Йорданов. Добро утро, господин Йорданов. Кажете ни щетите от градушката какви са? Щетите от градушката сега са минимални. Засегнати са един район тук по крайните на Кюстендил, Жиленци. И в Кюстендил имаше градушка. В другите райони за сега няма щети. Чакаме, нали, още информация. Поддържаме връзка с областна служба земеделие, с Йордан Домозетов. За сега щетите са минимални. Тоест градушката е паднала там, където няма големи... където няма големи насъждения с плодове и зеленчуци. Просто късмет този. Някакъв късмет, да. Още от снощи сме така напрегнати, нали, за ситуацията, но за сега чакаме още информация, така че за сега няма... Господин Танасов, вие имате ли допълнителна информация за щетите от градушка? Щети към момента не са упоменати и звънял съм на всичките села, които произвеждат череши. Там градушка почти не е имало. В дворище собственика на голям масив е успял да поразби облака с неговите ракети, които изстреля с газ. Ако има градини и земеделски производители, които имат щети, могат още днес да се обърнат към общинските служби по земеделие и да подадат своите заявления. Вече съм разговарял с директора на областната дирекция. Той сформира комисия, има готовност да започнат процедурата, но към момента информацията ми е, че няма големи щети. Утре имаме насрочена среща с областния управител и заместник министъра за земеделието господин Капитанов, да говорим точно по темата, която ние искаме, за изграждане на противоградова ракетна площадка през агенцията за борба с градушките. Това е темата на разговора за нещо, за което настояваме от началото на тази година. Ще видим и ще проследим дали това ще се случи. Другата тема, за която всъщност сме се събрали, доколко сериозно НАП ще навлезе в черешовата кампания, има ли място за притеснение? Имахте вие среща и с представители на агенцията за борба? Именно защото и преработвателите, и изкупвачите, и производителите имаха притеснения, затова като кмет и заедно с областния управител организирахме среща с ръководството на Национална агенция по приходите в лицето на господин Спецов, за което сме му благодарни. Той изпрати своите експерти на място от фискален контрол. Дойдоха, разясниха процедурата. Да, ще ни е по-трудно, но ни дадоха разяснения за въпроси, които имахме, и ще смятам, че ще се адаптираме и ще успеем да се справим за тази кампания. Какво ще се налага ново да правите през тази кампания? Просто технически трябва да се подготвиме, защото ние като сдружение, нали, организация на земеделски производители, които са в бранша с плодовете, трябва да се подготвиме, за да може да изпълниме новата наредба по транспортирането от градините, набирането и събирането на продукцията и транспортирането съответно до преработвателите на череши. Нови документи ли ще трябва? Документи ще трябва, да. Ще трябва да се съпътства самата череша с съответните документи, за да може да има проследяемост. Това е идеята на изискването на НАП. Последно съвсем накратко, и представителя на преработвателната фирма, вас притеснява ли тази нова процедура? Не. Нали, след проведените срещи тук, благодарение на кмета и на общината с НАП, изяснихме достатъчно въпроси, които, нали, имахме съмнения как може да се случи. Мисля, че ще бъде една
добра кампания. Ще се постараме да се адаптираме към новите наредби на НАП. Разясняваме и на череш производителите как и по какъв начин трябва да се декларира. Да се надяваме, че всичко ще мине, нали, нормално и максимално да ще гледаме да спазваме наредбите на НАП. Ние се надяваме това да се случи. Разбрахте, за сега сякаш притесненията от наместа на НАП се разсейват след разяснителната кампания при срещата с кмета, а пък щети от градушките поне за сега не са отчетени. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Ще проследим развоя на всички тези сюжетни линии, свързани с тревогите на черешовите производители в новините.